кой е най-големият ти страх? Най-големият ми страх е да не да ми стигне времето наистина да съм по-мъдра и още по-истинска. Важно ли е за теб първото впечатление? Да. Имаш ли, бъркаш ли или не те подвежда никога? Ами понякога бъркам, но рядко. А вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Вярвам, да, обичам да мечтая. И... Да, и аз мисля, че съм виждала НЛО, лично аз. Защо не? Каква е тая арогантност да си мислим, че само ние сме тук в тая вселена и никой пък друг няма? Хайде бе. И аз не съм виждала, ама се надявам да видя наистина. Какво е луксът според теб? Ми луксът има различни нива. Това е и удобство, комфорт, красота, но понякога и разточителство. А кога плака за последно и за какво? Когато загубих баща си 2019. Коя е последната книга, която прочете? Ами, чета напоследък Морал на 21 век на Джон Бенс, един философ, чилиец, който ни учи на прекрасни неща. И последния ми въпрос е, имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Ами да, имам. Един от любимите ми е «Аз знам, че нищо не знам», както е казал Сократ. А другото е, ако познаете истината, ще бъдете истински свободни.